А сега Краси Бой ще ни срещне с един японец, който напълно доброволно решава да изостави уредения си живот в Токио, за да заживее в българско село. Това обаче не е от онези истории за чужденци, които просто търсят спокойствието на българската провинция. Такеши идва на екскурзия у нас и съвсем случайно се среща с българската маслодайна роза. Това е любов от пръв поглед, а след това се превръща и в бизнес. Но стига съм ви разказвала. Гледайте. Такеши, здравей! Коничуа. Коничуа. Такеши, какво правиш тук? 私はここでバラのオイルを作っております。Мисля, уважаеми зрители, че това е един много изчерпателен отговор на този първи въпрос. Но нека да попитаме, как се чувстваш в България? 私はこの田舎の生活を楽しんでおります。 Нещо неясно? Но сега ще се опитаме да проведем един разговор, който вече няма да е на японски, за да ни разкаже наистина Такеши-сан какво прави в България. Такеши, как един японец пропътува хиляди километри, за да се озове тук, в Розовата долина и да започне да произвежда розова вода и розово масло? When you talk about rose oil, Когато говориш за розово масло, трябва да отидеш в България. България е единственото място, което произвежда толкова качествен продукт. Българското розово масло е много популярно в Япония и затова дойдох тук. По-известно ли е нашето розово масло от нашето кисело мляко, Такеши? when you talk about yogurt, Ако говорим за йогурт, йогуртът си е номер едно. show you how to make rose. Ще ви покажа как да правите розова вода с тази малка машина. Тя не е за розово масло, а за розова вода. Това е розата. Да, това е розова вода. Това е красота. Такеши, това е розова вода. Да, това е розова вода. You can try. Можеш да опиташ. Тази розова вода съдържа висококачествено розово масло. Много е полезна за кожата. Не я хъби на празно. Краси, знаеш ли, че аз отглеждам 5 декара рози в Япония? Как стигнаха българските рози до Япония? Преди около 6 години бях поканен от общината в Ямагата. Те бяха домакин на отбора по художествена гимнастика на България по време на Олимпийските игри в Токио. И те казаха, че искат да отглеждат рози там. Намериха ме и ме поканих. Искаха да отглеждат нещо от България. През 2007 година дойдох тук като турист за фестивала на розата. След това станах търговец на розова вода и розово масло за 10-15 години и после реших да дойда тук, да поостана, да се опитам да отгледам мои рози и да произвеждам мое розово масло и розова вода. Спомни си за първите дни в България. Как се чувстваше един японец на българска земя? Роден съм и израснах в центъра на Токио и не знаех нищо за природата. И когато дойдох тук, тази природа, Балкана, розите, бях толкова впечатлен от тази природа и това цвете. Вие, японците, сте известни със своята дисциплинираност. Обаче ние тук, българите, не сме чак толкова дисциплинирани хора. Как вирееш тук сред местните хора? I cannot say it's easy to live here.
Не мога да кажа, че е лесно да живееш тук. И не го препоръчвам на всеки, ако искат да дойдат и да останат по-дълго. Но, в моя случай, аз имам розите. И заради тях мога да остана и да се справя с начина на живот в България. Кое ти направи толкова силно впечатление? Кое не можеш да издържиш тук в България? First of all, I have serious language barrier. Преди всичко, I can only имам езикова бариера. Аз говоря само японски и английски. Не говоря въобще български. Имаме и културни различия. Българите са славянски народ. Менталитетът е различен и понякога е трудно да свикнеш с този менталитет. very difficult adjust to Bulgarian mentality to me. Защо не научи български? I'm too old. Защото съм прекалено стар. Японският и английският са 100% различни езици. За повечето японци да говориш английски е абсолютно достатъчно, дори и трудно. Трети език – български. Не, мога да кажа здравей, на здраве. I can say zdrasti or noslave. Поне научи ли се да пиеш ракия? I know rakia, but Знам за ракията, но тя е много опасна. Какво каза твоето семейство Такеши, когато първия път им съобщи, че идваш в България, за да гледаш рози? there's a good luck. Те казаха късмет. Because Аз продавам розово масло и розова вода доста успешно в Япония и в други страни, така че те вече ме подкрепят. so they are not supporting me. Because I'm doing quite good. Защото се справя много добре и те очакват повече. They always ask me. Те вече ме помолиха да ги поканя тук за фестивала на розата. Къде живееш тук и ползваш ли всички удобства, които си имаше в Япония? When I think about Когато започнах да обмислям дали да заживея тук за по-дълго, дойдох първо да проверя каква е ситуацията. if I can live here longer, I found Тогава разбрах, че вие сте част от Европейския съюз, много млади хора говорят английски и имате много бърз интернет. И заради тези три причини си казах, че мога да поостана тук по-дълго. Какво си донесе от Япония тук, Такеши? Без какво не можеш тук, на българска земя? What did I bring? Какво си донесох? Японски подправки. Уасаби. And wasabi. Такеши, как се прави бизнес в България? Когато те видяха, че си японец, опитаха ли се по някакъв начин да се възползват от този факт, че си чужденец и не знаеш нищо за тукашния начин на правене на бизнес? Искаш ли да знаеш истината? Yes! In my case, I'm very lucky to have. В моя случай имах късмета да имам приятели, работници, бизнес партньори. Те са много честни с мен. Аз съм голям късметлия, че ги имам в живота. Но понякога се случва да поискам нещо и изведнъж българският лев да стане евро. Примерно, ако струва 100 лева, те ми искат 100 евро. Да, ти си късметлия. В такива случаи трябва да си много внимателен. А има ли нещо общо между България и Япония? Maybe people are very nice. Хората са много мили. И ако отидете в японската провинция, природата прилича на тази тук. Красиви планини, чист въздух, но сме много различни хора. Българите и японците, но се надявам, че ако работим заедно, можем да бъдем приятели. We work together. Какво ще кажеш за българските жени? Сравни ги с японките. Bulgarian ladies, girls, Българските жени са много хубави, като розите. Но, как да ти кажа, може би са доста консервативни, леко тесногръди, не толкова отворени като нас. Може би са притеснителни, а може би просто не ни харесват. Но така или иначе, аз съм прекалено стар, на 62 съм.
можеш ли да се опиташ в едно изречение да опишеш България? Природа. Безценна природа. Вие сте истински късметли да имате това тук. Възможно ли е да заобичаш България повече от Япония? I'm Japanese. Аз съм японец, който живее в България. Това няма да се промени, защото аз не мога да стана българин. Но обичам много България и може би ще дойда отново в следващите 40 години, докато съм жив. Тези рози, този аромат, само вие може да го произвеждате тук, в България, и сте големи късметли да ги имате. Благодаря ви много. За бъдещето на България ще говорим след малко в предаването. Вижте кои ще са нашите гости.